Александра Дянкова. Пардон, Снежанка. И за мен е огромно удоволствие да бъда на сцената на вълшебното коледно парти на нашата и ваша любима телевизия ФЕН ТВ. Къде си остави вискито и поведи хорото? Посрещнете Румяна Попова! Коледното парти на ФЕН ТВ сме и до мен е очарователната Ашли. Ашли, забавляваме ли се? Разбира се, особено щом съм до теб. Мисля, че е време да дадем една целувка на дядо Коледа, тъй като тази вечер аз бях дал Коледа, така че ако обичаш ме целуни по буската. Опа! Мисля, че отново си изпросих една целувчица. Добре, пожелай нещо на всички зрители на феновете на ФЕН ТВ за предстоящите празници. Ами, искам да им пожелая весели празници, изпълнени с много емоции, всичко най-добро, целувки от мене. Една песен, която не се забравя лесно. На здраве на всички! ФЕН ТВ продължава с пълна сила. До мен е провокативната Алекса. Здравей, Алекса. Здрасти! Как изкарваме? Купона върви ли? Купона е на 6, всички сме много весели, много се забавляваме. Виждаме, че всички сте станали, танцувате, това е много добре. Обичате ФЕН ТВ? Разбира се, че го обичаме. Как? Това е нашата телевизия. Това е много добре за нас, като виждаме, че вие се забавлявате, тъй като вие ни забавлявате през цялата година с вашите песни. Какво ще пожелаеш за предстоящите празници на всички фенове, които ви обичат и очакват вашите нови проекти? Аз им пожелавам от сърце на първо място да бъдат живи и здрави, много весели, щастливи мигове и нека новата година донесе всичко това, което не е донесла старата. А ние ви желаем много успех и очакваме новата песен. Благодаря! Се падна най-големия късмет. Всички провокативни дами на ФЕН ТВ са точно до мен. Здравей, Ванеса! Здравей, много ми е приятно. На мен също. При теб. Да, обичам когато си близко до мен. Забавляваш ли се тази вечер? Да, много се забавляваме всички колеги. Тук настроението е на 6. Всичко това е направено специално за вас, предполагам. Знаеш, и за всички външни гости, които уважиха това събитие. Да, така е. Искам да те помоля да пожелаеш нещо за предстоящите празници на всички фенове, на всички тези, които ви обичат и очакват вашите нови проекти и през новата 2015 година. Това, което искам да пожелая на всички наши зрители е най-вече да бъдат живи и здрави,
да има хармония, уют и топлина в техния дом, защото това е най-важното. Това са едни семейни празници. На мен са ми любимите празници, тъй като прекарам с моето семейство и много любов им желая. Целу. И гледайте само в NTV. Естествено гледайте само. Прекарам с моето семейство. Парето на FEN-TV е в разгара си и до мен е Дарко. Дарко, здравей! Харесва ли ти? Забавляваш ли се? Как е положението? Супер е! Тук му си мислех, че когато дойдох в Ara Music, това беше 2004 година и тогава ми казаха, че ще правя телевизия. Мисля, че 2005, ако не се лъжа, трябва да е годината, когато... Сега направихме 11 години. Да, така че хубаво парти. Радвам се, че има такава телевизия, която радва феновете на всеки жанрове. И събира също и вас, изпълнителите, на едно място и така имате възможност да сплотите екипа и да се видите така всички професионалисти на едно място. Така е, пожелавам им още много години, успех, само успех и само напред. Ние ти желаем също много успех. Искам през 2015 да си още по-активен и да ги разбиеш всички. Да, може би с фолклор, но няма значение, важно да има музика. Това е най-важното. Благодарим ти и весел парти ти пожелавам. Си, лека вечер. Партито на FEN-TV продължава и до мен е очарователната Ина. Ина, къде ходиш, бе? Вкъщи. Защо? Гледам деца. Деца, искаме песни, момиче, песни искаме. Ами радвам се, ако е така. Кога ще се случи някой проект, който може би си замислила или още не знаеш точно? Не знам, не мога да обещая. Как реши да дойдеш на партито на FEN-TV? Ами Джина ме покани, Джина Стоева. Всичко така докато си. И ми е много сантиментално тази вечер, защото виждам много приятели, много колеги, ми е много хубаво. Липсва ли ти цялата тази обстановка? Да. Това е хубаво, когато ви събираме всички на едно място. Какво би пожелала на всички фенове, които те очакват и може би с нетърпение искат да чуят нещо ново, което ще направиш, защото съм сигурен, че онова зелено, което беше преди толкова години, преди колко години беше това нещо? 15. Преди 15 години. Тази песен живее и ще остане завинаги, така че ти пожелаваме много хитове. Завърни се. И мисля, че е време да направиш нещо за всички, които го очакват. Искрено се радвам и се надявам да е така. Цял живот съм се занимавала с музика и наистина това е моят живот, но не мога да обещая нищо за сега. Значи не искаме да чуваме такива неща ние от FEN-TV, защото ние пък ти обещаваме, че в момента, в който пуснеш нов продукт, ние ще го въртим. Добре тогава. Тогава ще се замисля много сериозно.
Добре, какво искаш да пожелаеш на всички? Предстоят празници, най-хубавите празници, така че пожелай нещо. Започвам с тривиалните неща, да са живи и здрави, много късмет, много любов и нека да се усмихваме повече. Това ни липсва, мисля, че. Да, мисля, че в днешно време, във времето, в което всъщност живеем, усмивките много застинаха по лицата на хората. Ние ти желаем успех, късмет, любов, топлина в семейството и в душата. И те чакаме! Благодаря, да ви се връща. Мерси много!